Добре дошли в модул 6, посветен на лидерските умения за треньори. Този модул е разработен така, че да ви помогне да установите силно лидерско присъствие, като същевременно изграждате умения в общуването. Независимо дали става дума за изпълнителен директор, мениджър, спортен треньор или учител, лидерството е насочване и въздействие върху резултатите, което дава възможност на групи хора да работят заедно, за да постигнат това, което не биха могли да направят, работейки по-отделно. В този смисъл лидерството е нещо, което правите, а не нещо, което сте. Този модул се състои от 3 задълбочени видеоклипа и 6 интерактивни упражнения, които разглеждат лидерството в спорта. Всеки видеоклип включва практически дейности и ще имате достъп до ценна библиотека с ресурси, които да подпомогнат бъдещите ви начинания. Насърчаваме ви да си водите бележки, да спирате урока и да намирате допълнителна информация. Ще се запознаете с набор от поведения, които помагат на хората да съгласуват общата си посока, да изпълняват стратегически планове и непрекъснато да развиват спортната си организация. Ще разгледаме характеристиките на лидера и различните видове лидерство, както и как лидерските умения са от съществено значение за ефективната комуникация и управлението на конфликти. Сега е добър момент да помислите за индивидуалните си подходи към лидерството и за това как можете да се учите от другите. Най-важното е какво имате предвид, когато говорите за лидери и лидерство, и как водите себе си и другите. В модул 6 ще представим основите на принципите и практиките на лидерството в контекста на спорта. Ще разберете теории за лидерството, роли и отговорности на спортния ръководител, как да развием лидерски умения, етично вземане на решения, влияние на културата и многообразието, лидерство в различни спортни контексти, практическо приложение и казуси, самооценка и личностно развитие. В края на модула трябва да имате солидно разбиране за това какво е необходимо, за да бъдете ефективен лидер в областта на спорта, както и практически умения и стратегии, които могат да бъдат приложени в реални спортни условия. Нека започнем, като спрем видеото тук и оценим собствените си познания в областта на спортното лидерство, етиката и професионализма, критичното мислене и комуникацията по скала от 1 до 6. Един има много малко или никакви познания или способности в тази област. 2 имам ограничени познания и се затруднявам да ги прилагам. 3 имам основни познания и мога да ги прилагам с известни затруднения. 4 имам добри познания и мога да ги прилагам компетентно. 5 имам много добри познания и мога да ги прилагам ефективно. 6 имам отлично разбиране и мога да прилагам тези знания с висока степен на компетентност и проницателност. Познавам ефективни стратегии за мотивиране на екипа след поредица от загуби. Разбирам значението на почтеността в лидерството и мога да я демонстрирам в действията и решенията си. Мога ефективно да идентифицирам и решавам проблеми, които влияят на работата на екипа, като вземам предвид външни фактори. Умея да предоставям конструктивна обратна връзка, за да подобря индивидуалното и екипното представяне. Лидерството е определено като най-обсъжданото и най-малко разбираното явление. Това отчасти се дължи на факта, че няма общоприета дефиниция. Лидерството е способността да се направляват, влияят и вдъхновяват отделни хора или групи за постигане на цели и задачи. Ефективното лидерство включва създаването на ясна визия, ефективното и предаване и мотивирането на другите да се ангажират и да се посветят на тази визия. Лидерите трябва също така да насърчават положителна и продуктивна среда, да демонстрират почтеност и да вземат информирани решения, за да се справят с предизвикателствата и възможностите. По същество лидерството е насочване на другите към успех, като същевременно се насърчава среда, която насърчава растежа, сътрудничеството и високите постижения. По същество е полезно да започнем с определение на лидерството, което да го отдели от други неща, за да имаме общ език и разбиране, с които да продължим напред. Можем да кажем, че лидерството е процес на смислено и прогресивно сътрудничество на лидерите с членовете на екипа за реализиране на обща визия. Процесът означава, че той не е само позиция или взаимоотношение, лидери и членове на екипа, които имат различни роли, но може и да не правят нищо, а двупосочно,
непрекъснато взаимодействие, което задължително включва съвместна работа на лидерите и членовете на екипа. Сътрудничество означава, че членовете на екипа допринасят доброволно и смислено, те не се третират само като последователи или се пренебрегват напълно, като се говори само за лидера. Прогресивно означава, че в резултат на дадена стратегия се постига напредък към общата визия. Споделена визия означава, че лидерството задължително включва промяна. За разлика от това, управлението се състои в това да се направи настоящата ситуация по-ефективна, докато лидерството е свързано с постигането на нещо ново, промяна на средата и едновременно с това израстване заедно. Теориите за лидерството предлагат широк спектър от гледни точки за това какво е ефективно лидерство, като наблягат на различни фактори като качества, поведение, взаимоотношения, контекст и нужди на последователите. Разбирането на тези теории може да помогне на лидерите да адаптират подходите си към различни ситуации и предизвикателства. Нека се запознаем с 10 добре познати теории за лидерството, всяка от които предлага уникални перспективи за това как може да се разбира и практикува ефективното лидерство. 1. Теория за великия човек. Тази теория предполага, че великите лидери се раждат с присъщи черти, които ги правят ефективни. Тя твърди, че лидерските качества са вродени и че великите лидери естествено ще се издигнат до лидерския пост, когато е необходимо. Лидерството е присъщо и се основава на чертите, с които човек се ражда. 2. Теория на чертите. Подобно на теорията за великия човек, теорията за чертите се фокусира върху идентифицирането на специфични качества или характеристики, които ефективните лидери притежават. Тези черти могат да включват интелигентност, решителност и харизма. Ефективното лидерство е резултат от специфични, разпознаваеми черти. 3. Поведенческа теория. Тази теория предполага, че лидерството се основава на определяеми, усвояеми поведения, а не на присъщи черти. Тя подчертава, че успешното лидерство може да бъде научено чрез обучение и развитие. Лидерството се основава на заучени поведения. 4. Теория на непредвидените обстоятелства. Теорията на непредвидените обстоятелства твърди, че ефективността на лидера зависи от това доколко стилът му на ръководство съответства на ситуацията. Тя подчертава значението на контекста и ситуационните фактори. Ефективното лидерство зависи от съответствието между стила на лидера и ситуацията. 5. Теория за ситуационното лидерство. Разработена от Хърси и Бланчард, тази теория предполага, че ефективните лидери адаптират стила си към нивото на зрялост на своите последователи и спецификата на задачата. Лидерите могат да бъдат директивни или подкрепящи в зависимост от ситуацията. Стилът на лидерство трябва да се коригира в зависимост от ситуацията и нуждите на последователите. 6. Теория на трансформиращото лидерство. Тази теория се фокусира върху начина, по който лидерите могат да вдъхновяват и мотивират последователите си за постигане на изключителни резултати. Трансформационните лидери създават значителна промяна, като отговарят на потребностите от по-висок порядък на последователите и насърчават личностното и професионалното им израстване. Лидерство, което трансформира и мотивира последователите да надхвърлят очакванията. 7. Теория за транзакционното лидерство. Тази теория се фокусира върху обмена между лидерите и последователите. Транзакционните лидери използват награди и наказания, за да мотивират последователите, като се фокусират върху установените задачи и организационните цели. Лидерството се основава на система от награди и наказания. 8. Теория за лидерството в служба. Предложена от Робърт Гринлиф, тази теория подчертава, че основната цел на лидера е да служи на другите. Служещите лидери дават приоритет на нуждите на своите последователи и им помагат да се развиват и да постигат най-добрите си резултати. Лидерство, което дава приоритет на служенето на другите. 9. Теория за размяната между лидери и членове. Теорията изследва взаимоотношенията между лидери и последователи, като предлага ефективното лидерство да е резултат от висококачествен обмен. Лидерите развиват по-близки отношения с някои членове, вътрешна група, и по-формални отношения с други, външна група.
Ефективността на лидерството се основава на качеството на взаимоотношенията между лидери и последователи. 10 теория за пътя и целта. Разработена от Робърт Хаус, тази теория предполага, че лидерите са ефективни, когато помагат на последователите да постигнат целите си. Лидерите трябва да изяснят пътя към целта, да премахнат пречките и да осигурят подкрепа. В зависимост от ситуацията и нуждите на последователите могат да се използват различни стилове на лидерство – директивен, подкрепящ, участващ, ориентиран към постиженията. Лидерите улесняват постигането на целите, като предоставят насоки и подкрепа. Лидерството като процес в спорта включва ръководене и оказване на влияние върху отделни лица или екипи за постигане на общи цели и постигане на максимални резултати. То включва определяне на ясна визия, мотивиране на спортистите, вземане на стратегически решения и насърчаване на положителна екипна култура. Ефективното спортно лидерство се адаптира към предизвикателствата, вдъхва доверие и сътрудничество и непрекъснато развива както отделните спортисти, така и отбора като цяло, като се стреми към устойчив успех на терена и извън него. Спортният лидер определя и предава ясна визия и стратегически цели за отбора, като вдъхновява и мотивира спортистите да ги постигнат. Той осигурява техническо обучение, тактически насоки и лично наставничество, като насърчава индивидуалното и отборното израстване. Ефективната комуникация, вземането на решения и примерното поведение са от съществено значение, както и създаването на положителна и сплутена екипна среда. Ръководителят е отговорен за разработването на програми за обучение, наблюдение на резултатите, предоставяне на обратна връзка и осигуряване на благосъстоянието на спортистите. Той се справя с логистиката, контактува с заинтересованите страни, разрешава конфликти, адаптира се към промените и спазва етични стандарти, за да ръководи успешно екипа. Спортните лидери не само водят отборите си към успех чрез вдъхновение и мотивация, но и оставят трайно въздействие върху своите общности и самия спорт. Те се справят с предизвикателствата с адаптивност и устойчивост, като често въвеждат иновации в методите на обучение и стратегиите за игра. Освен техническите си познания, те служат като модели за подражание за спортно майсторство и етично поведение, като влияят както на спортистите, така и на феновете по целия свят. Ефективните лидери се застъпват за социални каузи и се занимават с важни въпроси, като използват платформата си, за да насърчават приобщаването и да подпомагат развитието на спорта. В крайна сметка способността им да насърчават положителна екипна култура и да се справят с напрежението допринася значително за резултатите и наследството на техния отбор. С това завършва първият ни урок по лидерство. Отделете малко време, за да обмислите наученото и да помислите за примери от спортния контекст във вашата страна. Разгледайте следните въпроси, ако сте завършили въвеждащия модул, вече сте помислили над понятието лидерство. Променило ли се определението ви преди началото на урока? Ако е така, какво е новото ви определение? Потърсете в Google дефиниции за лидерство. Ако има такова, което ви харесва повече от вашето, защо смятате, че то е най-доброто? Определете със свои думи понятията лидер и последовател. Помислете как лидерството се различава от управлението, работата в екип и властта. Не се колебайте да прегледате новините и да потърсите най-добрите практики в областта на спортното лидерство. До следващия път!